тишина преди първия дъх и збор да си жив. Кой те прави жив? Сърцето ли или този свят? Или нещо по-дълбоко в теб, което тихо казва: стани, върви напред. Жив си, когато усещаш повече от тяло и страх, когато вътре в теб се ражда светлина без край и без праг, и някъде там отвъд ума се ражда искра. Ти си това. Жив си, когато дишаш благодарността, когато светлина гори в сърцето ти. Жив си, когато душата звъни и чуваш тишината в себе си. Жив си, когато обичаш без страх, когато виждаш чудото във всичко. Жив си, това е твоят път, избора да бъдеш истински жив. Създателят тихо сътворява през теб, през мен, през всеки ден. Дава шанс на жена и мъж да създадат живот свещен. Чудото не е далеч, то диша във всеки миг, във всяко благодаря, във всеки вътрешен вик. Жив си, когато дишаш благодарността, когато светлина гори в сърцето ти. Жив си, когато душата звъни и чуваш тишината в себе си. Лумен, амор, вита, спиритус. Ти си дъх, ти си път, ти си живот. Жив си, когато избираш светлина, дори когато тъмно е навън. Жив си, когато си благодарен за всяка болка и всеки сън. Жив си, защото си създаден